Най-обичаните. Най-харесваните. Най-известните. Само Фах тази мери. Извинявайте, правим филм за Кристина Димитрова, певицата. Харесвате ли я? Ами да, харесвам я. Спомням си от моето детство и всъщност спомням една песен, която се казваше нещо свързано с детство. Спомени. И спомени. Детски спомени. И ми имам детски спомени за детски спомени. Много ви благодаря. Извинявайте, правим филм за Кристина Димитрова. Харесвате ли я, певицата? Той Иван трябва да я харесва, все още мисля. Не, не, мъж. Е, той си е вечният мъж. Познавате ли Кристина Димитрова? Да. Харесвате ли я? Да. Мерси. Здравейте! Харесвате ли певицата Кристина Димитрова? Да, харесвам певицата Кристина Димитрова. Много ми харесва дуета и с Орлин Горанов. Димитрова, певицата, харесвате ли я? Да, разбира се. С Орлин Горанов, дето е дуетната и песен. Правим филм за Кристина Димитрова. Харесвате ли я? Да, много я харесвам. В младостта ми и сега я цена много високо. Любима песен? Любима песен? Ами аз много харесвам. Детски спомен, да. Той всъщност беше дует с Орлин Горанов и двамата много ги харесвам. Много ви благодаря, скъпи приятели. Днес в предаването Ах тази мери ще ви покажем Кристина Димитрова. Нещо, което никой никога не е показвал, това е кой е мъжът до нея. Каква е истинската Кристина и какво й предстои до края на тази година. Всичко това след малко. Кристина обича Испания, испанците и всичко свързано с тази страна. Това, което не се знае за нея, е кой е красивият мъж, с когото живее. Той ужасно прилича на Мич от Спасители на плажа, с тази разлика, че е много по-млад и по-хубав. Ще чуем ли скоро Менделсоновия марш? Гледайте филма и ще разберете. Вече стигнах в кооперацията на Кристина и гледам търсе нейният апартамент. Не, може би е надолу някъде. Търся 53-ти номер. Ехо, Васко, здрасти, драго ми, къде е нашата звезда? Е, как рано бе? Еми, да, не, 8:30, нали, толкова места ще ходим с нея. А къде, тука ли? Къде си ми нагласил? Тука ли? Тука, тука, да, благодаря ти. Я, кафенце. Е, супер си, мерси. Ти какво пиеш за закуска? И ти си на кафенце. Ами, да ходим да я видим, а? Дай да видим къде и ще пием с нея заедно кафе. Насам, Васко, насам. Ало, дойдох ми по-рано. Ти спиш ли? Да, дай да не снимаме. Момичето спи, моля ти се. Колко е часа? 8:30, нали, на много места ще ходим днеска. Наско, дай да излезем и пак ще дойдем. Еми, дай да, ама... Айде ще дойдем по-късно, след малко. След малко ставай. Добре, да не. Закуска? Пенце, чайче. Той за мен ми направи. А виждам, че ми е направил чай. Напоследък го заменям с цикория, с разтворима цикория, с екстракт от червена боровинка. Много е полезно. Много е полезно, Кристина. Е, но ще го уважа, що ми е направил чай. Пия чая. Ето ти пи си чая, Криси. Пия чайчето, но цикорията е много полезна по принцип. С антиоксидантно действие. Прочиства целия организъм, така че препоръчвам. А ти казах, че това ти е любимата чаша. Защо ти е любимата чаша? Тази е една от любимите ми чаши. Аз много обичам да си нося най-различни чаши, откъдето пътувам. И тази чаша съм си я купувала от Египет.
Това с Нефертити. Благодаря. Една от най-хубавите жени, казвам, са някакви, които са живяли. Аз нямам търпение да питам кафето на вас. Ами, опитай и на пълноценен начин на живот да гледам само плодове, зеленчуци, това не е ли калорично? Ами, сутринта е, не е проблем. Сутринта, тъй като после е хора. Ти или Васко ги е правил? Васко ги е правил от магазин, от съседния магазин. Така ли? Но можеш да се почерпиш и от... Сутрин обикновено аз хапвам плодове. А сутрин какво закусваш ти? Плодове? Плодове, да. Цикория, червена боровина? Сега е сезона и на наровете, много са хубави. Страхотно ги обичам. Ако са обаче озрели, вече ако са зелени, много трудно се чоплят. Ми ще опитаме от тези твоите бисквитки. Почерпи се. Добре. Ми, нямах време вчера да седна да направя един складкиш. Следващия път, като следващия път, ще замесе баницата, да. А я кажи сега, нека да кажем и на нашите телевизионни зрители, какъв ще бъде днес твой дневен режим. Той сигурно всеки ден ти е различен, но нека да знаят какво следва от тук. Днеска е много-много наситен деня, страшно много работа. Попадна на ден, в който съм адски ангажирана. И това беше целта. О, да. Така е. От тук няма да пропуснем и ежедневната ни тренировка в фитнеса. А сигурно този хубав мъж, той че е тренера, предполагам. Между другото, той ме стимулира, иначе аз съм малко мързелива. А, не, че от край време спортуваш, ще ми се хвалиш със спорта, така че не вярвам. Не бих казал, да, аз обичам повече през лятото да плувам, ходя по планините, обичам природата. А той някакъв специален режим за теб ти е направил, може би персонален или как, на какъв принцип? Ами не, силно казано, просто повече за тонус и да поддържам тялото ми по-стегнато. И тъй като лятото хапвах малко повече и качих няколко килца. И сега трябва да ги смъкваме, така че около 40-50 минути на пътечката и след това малко упражнения, но аз ще те поканя да дойдеш с нас. Не мога. Ела да ми помагаш. Айде. Ела. Айде да ми числя. Добре, ела да ми помагаш. Обясни с каква цел е. За гърди, за стимулиране на гърди. С каква цел е? Айде, бе. Айде, че се тесняш с канала 100 часа. Какво си ми хайде? Добре, гризи, колкото може. Чакай сега, това е доста по-бързо. Леле! Давай на 6. Не, наистина, ти ли е бързо? Еми, да видиш как ме турмозат тук. Стига толкова като начало, моля ти се. Ужас. Леле! Ужас. Сложно е. След продължителната тренировка, Кристина се отправи към стаята за релакс.
Завърши тренировката на Криси, която се провежда във фитнеса на затворения комплекс, в който живее. И ние отново се върнахме в красиво поддържаната от нея градина. Криси, е много хубаво, много е приятно у вас. Кажи, от колко години си тука? Ами всъщност трябва да ти кажа, че ти си първата журналистка, която съм допуснала в къщи, тъй като ние с вас, ако предпочитаме нашия личен живот, да не бъде достояние публично, тъй като си ми голяма приятелка, не може да ти откажа. Криси, много ти благодаря и моето отношение към тебе е специално. От една година сме тук и се чувстваме прекрасно. Както аз, така и Васко, ние обичаме много да сменяме често жилищата си, но не под наем, нямам предвид да ходим под наем, просто имаше време, когато се занимавах с недвижими имоти. Имоти. А, това е нещо да, ново! Да, с моя приятелка имахме такава фирма, когато кога е беше това, бума, бе? Бума в България. С недвижимите имоти и всъщност тогава това продължи да е мое хоби, да си купувам, да продавам жилища и да постоянно да си сменяме жилището. А ти когато избираш жилището, какъв ти е водещия мотив? Примерно да има зеленина, да е примерно близо до природата, да е близо до центъра. Какво те, какво те движи? На първо място локацията. Това е най-важното, когато купуваш едно жилище и мога да дам съвет на всички, които са тръгнали да си купуват жилище. Локация, локация, това е локация. Професионалният брокер, да. Който си казва. Така, не, в никакъв случай не претендирам да съм професионален брокер. Не, в случай си изказваш като професионален брокер. Като вече имам доста голям опит, мога да го споделя. Естествено, че трябва да е спокойно, да е охраняемо, да има доста дървета, цветя. Ако е възможно, разбира се, защото не винаги човек има възможност точно такова място да си закупи жилище. Но е хубаво да бъде ново строителство. В предварителния разговор, когато говорихме с твоя пиар, той самия не вярваше и не знаеше, че ти сама си се грижиш за твоята градинка, обновяваш си цветята, насаждаш такива, каквито ти харесват. Може би има много неща, които са скрити за зрителите. Кажи още нещо за някакво твое хоби или нещо, което не се знае от широката аудитория за теб, примерно, в одно време. Аз обичам страшно много да пътувам. Ти знаеш, обичам да пътувам света, обичам да пътувам в България. Има невероятни кътчета, които постоянно откривам и преоткривам тук в нашата страна. Невероятна природа. Обичам да ходя из Родопите. Много често, когато имам свободно време, се качвам на Витоша с приятели. Ти дълго беше и в чужбина. Преди лятото направихте с Ролин Горанов много голямо турне. 3 месеца близо. Почти, да. Обиколихме, тръгнахме през Канада. Преминахме през цялата Канада, като тръгнахме от Торонто и стигнахме чак до Ванкувър. И оттам през Сиатъл влезнахме в Америка, чак до другата страна, до Вашингтон. Преминахме през цялата Америка, направихме около близо 30 концерта, може би най-голямото турне, което са правили български изпълнители в Канада и Съединените щати. Като смятаме през следващата година да повториме това дълго турне, тъй като има голям интерес, много наши фенове, приятели постоянно ни пишат и ни се обажат, че искат отново да се срещат с нас и с нашата музика. Криси, а кои бяха любимите песни на българската общност в Америка? Ами, значи, ние представихме репертуара ни, който е още от самото начало, от 1984 година. Като създаването на дуета. Създаването на дуета. Като предимно пеехме дуетни песни. Тъй като и аз самостоятелно съм била в Америка и съм правила концерти, в Орлин също. И сега наблегнахме на дуетният ни репертуар. Някъде около час и 40-50 минути, някой път концертът ни продължаваш повече от 2 часа. Супер хит се задава в пространство, то ти пред теб сега.
А в ония години много често вас ви свързваха с Орлин заедно, не само на сцената, но и в живота. Имаше ли нещо такова? Ами, ние винаги сме се забавлявали с тези изказвания, защото от самото начало още, при моя първи брак с текстописеца Иван Тенев, Орлин и неговата приятелка по това време Зоя ни станаха кумове. Така че ние де-факто сме си роднини още отдавна. След това станахме семейни приятели, когато той се ожени за Валя. Тя ми е много добра приятелка и ние се приличаме малко между другото. По русите коси най-вече. И в лице малко си приличате. Да, защото дори баща му се шегуваше с него и каза: е, Орлине, търси, накрая намери едно подобие на Кристина и се ожени за нея. Но Валя е страхотен човек и ние много се разбираме. През всичките тези години винаги до мен е имало друг мъж, така че аз, това е било куриозното и смешното, че аз винаги съм била с някой до мен, а пък хората си говорили, просто са искали да бъдем заедно, но така е, иначе ние сме си били винаги приятели и колеги. Случи се с мен, от гръмударен сякаш китах самотен, отчаян, не знам кой търсех аз, но в твоя поглед се препърнах вчера, като дива стихия, не отнесе, не крия, и в този миг живота ми се промени. Орлине, аз не вярвах, че може мъж да ме разтревожи. Изгубих ти. Кажи, вие как се запознахте с Орлин? Всички знаят историята, но все пак разкажи на широката аудитория. Ами, това беше през миналия век. Една песен, всъщност тази песен ми беше подарена от композитора Димитър Пенев. Текста го написа Иван Тенев и не знам, тогава просто на авторите им прозвуча, че тази песен трябва да е дуетна. Те си я написали за теб? Да, беше песента за мен иначе. Но в последствие решиха, че е дуетна песента, може би и след като беше написан текста. Дълго време се чудехме с кой изпълнител да я запиша песента и по това време аз много обичах да ходам в бар София. Аз бях студентска в консерваторията. Първи курс при маестро Стефан Анастасов, естрадния отдел на Българска държавна консерватория. И вечерите, когато нямаше какво да правя, си уплътнявах, беше много модерно да се ходи в бар София, където пък Орлин беше млад изпълнител, работеше към военни войски и той пеше петък и събота. Или ако не се лъжа, може и всяка вечер да е пял, нямам много добър спомен за това. И на мене той много ми беше харесал като певец, като глас, като изпълнител въобще, като визия естествено. Значи, ти си го харесала, Орлин Горанов? Да. Ти да. Си направила първата стъпка, както се казва. Тогава авторите отидаха да го попитат дали иска да изпее една песен с една съвсем неизвестна изпълнителка.
Всъщност аз вече имах няколко записани песни, които звучаха и по радио и телевизия, но не бях много популярна. Но това никога не е имало значение за него. Той е пял и с популярни, и с непопулярни изпълнители, така че Орлин не е някакъв човек, който да се и до ден днешен не се е възгордял със всичкият му огромен талант, който носи. И така записахме тази песен и тя стана хит. Детски спомен. Да. Орлин, как се запозна с Криси? Много странно. Както всички хубави неща, случайно. Иван Тенев една вечер ме представи, тя още беше студентка в полувисшия, мисля, в консерваторията. Вика, имаме тук една много интересна песен, ще представим на пролетния конкурс в радиото. Искаш да направиш опит, един дует. Аз тогава вече бях направил дует с Камелия Тодорова, с Роси Борджиева. Аз работих тогава в ансамбъла на Строителни войски, който за жалост вече е в историята. И казвам, да, що не, с най-голямо удоволствие. Като я видя, първо впечатление? Ами, падна ми мандибулата. А, зяпнах. Беше много сладка, както и сега. Много чаровна, много симпатична и естествено нашия успех според мен се дължи на това, че не се взимаме на сериозно. Много често ви вземат като двойка на сериозно. Ти какво ще кажеш? Проблемът си е техен. Ние сме във веки веков роднини, така че... Си кум на сватбата? Да, пред кум вода не се гази. И това правило важи ли вече толкова години? Естествено. Какво ще й пожелаеш? Пожелавам и да е все така чаровна, все така вдъхновяваща и да има още сили, дълги-дълги години да радва своята публика. Как избирате песните? Ами, заедно ги избираме, като повечето пъти превес е при лавицата, въпреки че двамата сме зодия лъв, нали се сещаш как живеем, но какво да се прави? Когато имате дълги, примерно, пътувания, турнета, как се понасяте толкова много време заедно? Факт. Понасяме се. И след това? И след това продължиха още много-много. А колко общи песни имате? Ами, имаме 4 албума, записани с него, съвместни. Може би към 100 дуета имаме. Тази година също така спечелихме наградата на фестивала Бургас и морето. Страхотна песен, уникална. Една от любимите ми е. Hello без goodbye. Една много весела лятна песен. За нас беше голяма чест, бих казала, и огромно удоволствие да вземем наградата на публиката. Това е най-ценната награда, според мен. И трета награда на журито. По-късно тази вечер ще те заведа на една наша съвместна участие. Очаквайте по-късно в предаването. Кой е мъжът до Кристина Димитрова? И кога ще звучи Менделсоновият марш? Добре, а като каза приятели и колеги, ти поддържаш ли приятелски отношения с втория ти мъж? Защото ти първия мъж го спомена, каза кой е, с втория известния футболист, от който имаш много хубав син също. И първия син е много хубав и втория. Да, еми, за огромно съжаление, не винаги в живота всичко е розово. И по някой път има и не толкова хубави неща да се случват. За огромно съжаление, ние не намерихме общ език с Георги и не поддържаме контакти, но това не означава, че по един или друг начин не сме се свързвали за някои неща, които са се отнасяли до сина ни, Мартин. Но това при всички положения не се отразявало добре на детето и това е нещо, за което аз винаги ще съжалявам и ще смятам, че е един огромен минус в нещата, които са се случвали в моя живот. Но по някой път човек не може да реши нещата сам. Трябват двама. Радо,
Радвам се, че сега третата тази връзка, която поддържаш с Васко, е по-успешна от втората. Така ли, колко години? Без подпис, вече бих могла да кажа, че 18 години сме заедно. 18 години, Крис, това си няколко брака взети заедно. Първият брак колко беше? 7 години ли? Ми, първия е... Не, и двата брака са ми продължили около 4-5 години. Значи тук вече имаш няколко, първи и втори взети заедно. Еми, Васил е много загрижен и дано да е добър колкото изглежда, така че пожелавам ти пък и да подпишеш брак с него, а не само. Не, задължително. Въобще в началото на нашата връзка, съвсем в началото имахме такава идея, но след това тя лека по лека стана излишно. Въобще не сме говорили на тази тема, тъй като не сме се разделяли през тези години и не е имало повод въобще да стигнем до някакви по-сериозни ангажименти, да, и подписване. И... Дори малко съм суеверна, че ако случайно го направим това нещо, нещата могат и да се развалят. На този етап всичко е прекрасно, все още така романтично, както в началото. И смятам, че не е необходимо. А той как гледа на ухажорите около теб, които вече няма свикна. Как да ги няма? Свикна. В началото беше доста ревнив, но продължение на време, на години, прецени, че това е излишно. Че съвсем нормално, след като е с популярна личност, е свързал живота си, това е нещо съвсем нормално. Както има време до нова година, така и няма. Наближават новогодишните празници. Ти знаеш ли от сега къде ще бъдеш? Да, вече знам. Отново сме във Варна. Може би за 7-8 година подред, ако не и повече, вече стана традиция да пееме на нова година там. И тази година отново имаме заедно с Орлин покана да пеем там. Така че отново във Варна ще отворим шампанското. И ще посрещнем новата година. А вие ще си бъдете пак заедно двамата с Орлин. Пак сме си заедно, пак сме си заедно. Значи ви се очертава още една 2014 заедно. Се семейно. С семействата. По-късно в предаването. Случайна среща с Христо Сираков и поредната манекенка. Криси, да кажем на нашите телевизионни зрители сега къде ни водиш? Ами, сега отиваме в новото ми жилище, вече споменах за него, което все още не е готово, почти. Което искам да го застраховам, тук имам среща с моят личен застраховател, освен колата, аз се застраховам и жилищата. И в принцип ще го застраховам против природни бедствия и ще направя и една друга много интересна застраховка, но това ще бъде в последствие, ще разбереш. Айде да видим. Моят застраховател Сашко трябва да е някъде тук. Ето, той вече е тук. Здрасти, Криси. Здрасти, много ми е приятно, че те виждам. На мене. Запознай се с Мариана Аршева. Мариана се казва. Александър. Ами, хайде, нека да се качиме и да вършим работата. Ето, заповядайте. Мерси, вече стигнахме явно. Това е новото ми жилище, което все още е необитаемо. Но тъй като съм на последния етаж, ще се притеснявам сега в зимата от наводнения отгоре. Не знам как са уплътнени горе покривите и таваните. Затова искам да огледаш хубаво и да направим съответната застраховка. Да, това е много важно, тъй като когато си на последния етаж отгоре, ако има някакви по-големи бури или снегове, нали трябва да със сигурност да имаш защита на покрива. Да, съм си патила точно от такива проблеми. Защо може би прозорците да погледнем? Ами, нека да влезем в спалнята. И да огледаш, може би до грамата трябва да погледнеш първо. Той е наскоро ремонтиран. Да, съвсем наскоро е ремонтиран. Но все пак зимата няма да живеем тук, ще бъде необитаем. Ще я застраховаме, за целия имот ще го застраховаме срещу природните бедствия, земетресения, кражби.
Марианче, Сашко, искам сега да седнем и да ви почерпа с моят любим сладолед, който е без захар. Добре. Така че не се притеснявай, не се притеснявай и няма да напълнеме. С него поддържам форма, изключително вкусен е и тъй като знам, че обичаш ягоди, специално за теб купила сладолед с вкусна ягода. Заповядай и в същото време, хапвайки от този вкусен сладолед, ще направим и една по-нестандартна застраховка, която е специален подарък за мен от фирмата, но сега ще разбереш за какво нека става въпрос. Нека да чуем за какво става дума. Също какво си подготвил? Да, действително, апартамент е по-стандартното нещо за застраховането, което правим за криси. Другата застраховка е по примера на застраховките на големите звезди. За нас е важно криси да бъде цялата закрилена, за да може по време на нейните турнета и почивки просто всичко да й бъде наред. Така че това е нашият премиум продукт. Спокойно ще мога да си пътувам по моите дестинации, екзотичните, какво ни каза, да, че ти предстои турне няколко месеца след нова година. Наистина съм имала няколко неприятни случаи в Централна Америка, когато се разболях от една бактерия във водата, която пи. Добре, че имаше немски доктори, които много бързо реагираха и тогава бих казала, че едва ли не ме спасиха. Защото бях в много тежко състояние, бях на системи, два дена не можах да стана от леглото. И наистина една такава застраховка за такива дестинации е много полезна и аз много благодаря за този уникален и щедър подарък. Ти си втората Хайди Клум за България, така сега, че... А сега си говорете, пък аз ще донеса моят вкусен сладолед. Добре. Заповядай. Криси, благодаря ти. Това е с ягодки. Мерси. И разбира се, за нашият младеж в, с шоколад. И това е без да. Захар. А пък за мен е с горски плодове ще си донеса един сладолед. Надявам се да ви хареса и независимо, че няма вътре захар, да ви е сладко. Благодаря ти. Благодаря ти, Криси. Дано и ние да станем така елегантни като тебе с този сладолед. Сашко, надявам се да не си пропуснал и застраховката ми за колата, защото вече почти изтича. Да, колата ти е също застрахована, не се безпокой. Нещо интересно, което е хубаво да знаеш за медицинската застраховка за цял свят. При твоите пътувания и турнета ти можеш да ползваш по всяко време, когато ти трябва и медицински хеликоптер, който да те вземе от една точка и да те закара до най-елитните клиники в Швейцария, в Австрия, в Штатите. Благодаря ти за поредната среща. От тук насетне на къде? От тук насетне, тъй като вече ме застраховаха изцяло. За моят последен рожден ден, един мой приятел ми е направил страхотен подарък. На излизане от апартамента на Кристина, случайно срещнахме Христо Сираков, с поредната манекенка, която представи със своя братовчетка. Е, каква среща! Приятата! Явно сме съседи. Добре, че имаш ключ, за познайте се. Много ми е приятно. Да не кръстосваме. Приятно ми е. Мариана. Братовчетка ми. Приятно ми е. Мариана. Христо Сираков. А вие като комшия на Криси, какво ще кажете за нея? Може би като нейн фен? Аз не само като комшия мога да кажа, а и като, няма да казвам връстник, ама горе-долу, нали сме от едно поколение. От колко години се познавам? От както се роди Орлин Горанов. Не, с Орлин Горанов сме набори, тя е много млада. Шегувам се, но те поне са хубава двойка, винаги ги свързват заедно и затова... Аз не те питах, че сте двойка? Да. Красиво. Тя отрече. И между другото могат и да пеят. Да, това е факт. Може би затова сте довели да я снимате, защото и пее, освен всичко друго. Ма и много други работи. Трябва да ви разкажа. Че някаква интересна случка, момент, казахте, че отдавна се познавате. Не. Не, това. Не, това. Което си мислим? Не, това. Кои нейни песни не е много харесва? Еми, тия най-хубите. Тия, които са... Тия са най... Ти кои? Най... Там ще кажа. Най-които песни. Тия, които песни с Орлин, те са безумен дует. Много ви благодаря. Желая ви здраве, късмет и все такива хубави, приятни са. Мерси. И аз се радвам. Чао. Чао. Късния следобед пристигнахме и при известния художник и автор на десетки скулптури Христо Михайлов.
Той представя творбите си по цял свят. Ръководи един от най-големите клубове по айкидо у нас. А отскоро е член и на Християнското братство. Наскоро Христо откри поредната си изложба «Храм на пропорциите», в която се вдъхновява от най-старото златно съкровище в света, открито във Варненския некропол. Но не златото е най-ценното, нито фактът, че това са първите открити от археолозите златни украшения, направени от човешка ръка. Той съвместно с Христо Смоленов откриват нещо много по-значимо, което поставя редица въпроси пред учените от цял свят. Всички предмети съчетават в себе си пропорции, непознати преди 7000 години. Според изследователите, предметите от съкровището са служили за мерна единица на много забележителности, като пирамидите в Египет, Стоунхендж и други. Христо отля бюста на нашата звезда Кристина Димитрова и го увековичи за поколенията. Ицо, здравей! Как се чувстваш да моделираш гърдите на Кристина Димитрова? Както би се чувствал всеки един мъж, който моделира гърдите на Кристина Димитрова. Не знам, други мъже не съм говорила, а ти кажи как се чувстваш. Перфектно. Ти каза, че удоволствието е голямо, като се моделират гърдите, а сигурно пък като си вземал мярка още повече. Като вземах мярката, беше по-голямо удоволствието, но и да се моделира такива прекрасни форми е щастие, така за скулптора. Ти реши да подариш този бюст на Кристина Димитрова, инспириран от какво? Кажи. Първо от красотата на звездата, от преклонение към нейната музика и изкуство, което работи. Освен това, взимайки мерките, беше много интересно. Направихме изчисление и гърдите на Кристина Димитрова са в златно сечение. Това е познание много древно. Засякахме го още в съкровището на Варненския некропол. Така наречени числа на Фибоначи в закономерност. И смятам, че тази зависимост, която ражда красотата по принцип, която Леонардо да Винчи е работил много години, не само Леонардо, много скулптори в света с това познание, трябва да се увековечава и да се работи изкуството в тези пропорции. Благодатното, което е, че тук няма нужда да се прави художествена деформация, а просто едно към едно самата пропорция съществува при самия модел. Ти имаш 79 изложби. Имаш ли твой любим модел, който да си рисувал или на който да си направил скулптура? И второто ми е, какво търсиш в тези скулптури, които постоянно и постоянно измисляш нови, различни, оригинални? Аз работя в много сфери, не само скулптурата. Любим модел не мога да кажа, че съм имал някога, но ето сега Кристина може да ми стане любим модел. Значи снимаме в момента твой любим модел, което е много хубаво. Добре, а какво ти хареса в Кристина? Бюста. Ами, това е достатъчно. Мисля, че това е достатъчен завършек на нашия разговор. Ами, Ицо, да ти пожелая успех. Благодаря ти за жеста, че отдели от своето време. Ти се занимаваш с много неща. Технически директор си на Федерацията по айкидо. И независимо от всичко, успя, намери време за нашите снимки. Желая ти много успех и много сбъднати мечти. Благодаря, за мен беше чест, че бяхме заедно. Бъди живи и здрави. И нека Бог ви даде добра светлина. Какво е усещането да имаш отлят собствен бюст? Първо искам да кажа, че за мен е огромна чест такъв известен и популярен в цял свят автор да ми бъде първо фен и да излее моя бюст, който виждам, че е много красив. Самата съм очарована и наистина много благодаря и е огромно удоволствие за мен. С благородния испанец на Криси отидохме на театрална постановка със същото име. Здрасти! Съвсем на време сме, не сме закъсняли. Не. Защото си продължителни. Да, разбира се, разбира се. А, Стево, ето го, Стево! Ето, аз още не съм се облякал, защото само вас чакам. Сериозно ли? Много се радвам.
Надявам се, постановката е страхотна, защото не съм я гледала. Родния испанец на Съмърсет Моан, най-хубавата постановка от Софийския афиш. Това може би е твоя благороден испанец. Той се крие, не иска да се покаже. Веднага влезе в отряд. Той е малко срамежлив, моя благороден испанец. И... Сега, като видя постановката, така ще се отпусне, така че няма да има никакъв проблем. Много се радвам, че присъстваш на наша постановка. Стефо, ти какъв играеш? Аз играя френски граф. Много благородно. Да, естествено, в тази постановка. Появявам се в началото, след което слагам черешката на тортата на финала на постановката, но не искам да издавам. Убедена съм, че постановката е страхотна. А кои още участват? Ами участват все известни актьори. Димитър Рачков, Мария Статулова, Мирослав Косев, Светлана Бонин, Елена Петрова, Светлин Стоилов, директора на театрална формация Мелпомена и Жани, неговата половинка. Хайде да ходим! Само театрални светила. Хайде! Успех! Ехо, здрасти! Ето го истински испанец, само че бързия. Как си? Как си преди постановката? Добре, репетираме сега. Динамичен процес. Кой сезон? Ами това е седми. Седми сезон, да. Как се чувстваш в ролята на испанец? Ами всеки сезон е различно. Този как си? Този съм, пак ти казвам, вълнувам се в момента, не мога да ти кажа още как ще тръгна. Основка, да. Искаш ли, имаш ли някоя роля, която искаш да изиграеш? Тази много ми харесва за момента, всяка следваща ще бъде 100% интересна, така че... Какво ще предстои? Ами, нека да го запазя в тайна в момента, интересни работи ще бъдат. Криси, ти какво ще му пожелаеш на истинския испанец? Огромен успех, аз не се съмнявам в това за тази вечер и много-много публика. Благодаря. Има ли публика пълна? Пълен е салона, пожелавам ви приятно гледане и да не останете доволни. Благодаря ти, Светлини, и успех на постановката. Аз ви благодаря. Приятно гледане. Благодаря и аз. Чудесната постановка си тръгнахме, за да се отправим към нощния клуб, където предстоеше поредното съвместно участие на Кристина и Орлин Горанов. Красивият испанец дойде в началото преди концерта, за да провери дали всичко е наред или може би да види кои са поредните ухажори на звездата. Когато се убеди, че всичко е окей, отново излетя от заведението без да ни каже нищо на испански. Половина, сега на къде? Видя ли колко ми е напрегнат деня? А сега да ви да тръгваме, защото моят спасител от плажа ме чака.